Здравейте и добре дошли. Днес ще реагираме на хора, които са си удрали главата по-зле и от мен. Маняк, зумни ме само малко да си отворя сокчето, брат. Няма да е толкова смешно, ако сега си изджаса главата горе. Много ще смея. Това 100% е карал дърдо. Точно е това. Като паднеш и ръката ти мине по-напред, при самото изправяне се е случва на всеки да дава газ. Ама нали като минеш примерно през бордюра, дето е 30 санта, спираш да даваш газ. Но този човек влезе в Белия дом, бе. Какво става тука? Това хич не е лесно. Най-вероятно му се е схванала ръката от даване на газ. Това си е доста трудно на такъв мотор да дрифтиш толкова време. Това е прекалено педераско, за да го коментирам, брат! Това момиче прилича на брат ми. Защо обиждаш брат си, бе? Сега някой, ако забие първа направо ти кам... Kill Switch. R7-мичката. Никога не връзвате, ако ще се теглите с мотор, въжето за предницата. Това, което се случва при завой, ви дърпа предницата насам и ще избиете зъбите. Ако трябва някога да ви дърпат с въже, най-сигурно е да го държите в ръка. Как си го вържиш там, бе, брат? Гледай се. Искам сега просто да видите при тръгване за какво падане стана въпрос. Той си изби зъбите. Том и Джери е положението. Майко джантата е лапа и салама. То как щупи... Какво? Клипона? Туркиш суфрамо направи на то клипон. Това мога ти изби зъбите, както е тръгнал лошо. Пичове, ако някога ви тръгнат толкова агресивно или видите някой, че му тръгва толкова агресивно патрулката, бъдете сигурни, че този човек е направил нещо много лошо. Хората не са толкова прости да ти тръгват на бой без да си им направил нищо. Надали е карал в ограничението? Имало е задни гуми, ти ли ще ме гониш, фани ме, да минат пред целия трафик с тия глупости. Те директно давай на патрулката. И той е с електриково зелено. Той за малко да направи салто мортале, обаче си направи много лоша тротуарна екзема. Това е гангста. Ще замълча преди да сте ме убили в коментарите. Аквапланинг или много дълбока дупка? На кое залагате? Аз залагам на много дълбока дупка и парзалване в кал. Този беше готин. Силен. Парти трик. Този парти трик, в който падате от седалката, го бях наблюдавал на едно от състезанията. Един от гръцките момчета го направи това, завърши, мисля, че първи в SSP 600 тогава. Качи се на седалката в пита, където е пълно с хора. И качвайки се на седалката, мотора просто направи така. Падна и се блъсна
взривявайки пожарогасител в пита, където има хора. На 1 метър от хората, може би. Понеже са колони, където са питовете, той се босна в колоната, не можа да влезе вътре при хората. Така че не правете такива тъпоти, освен ако не сте готови да си поемете последствията. Но никога не го правите в пита на писта. Зъбоизбивач! Халка, ще го направим ли това? Да, ето не знам как не си щупи врата, брат. Халка, ме предизвикателство да го направим това, го покажем на хората. Щеш да е готин парти трик. Леле, така направо може да си щупиш кръст. А това е впечатляващо. Брат. Си мога да приключиш, брат. То не, че това много ще помогне, ако ти падне мотора. Ако падне мотора на главата ти... това съм го гледал като излезе, беше много впечатляващо. Пичо, намирайте време за хобитата си. То TikTok като моят TikTok. Въобще не е направен грамотно. Мръсен секс. V4. Последното хубаво V4. Ето го бе. К67, четвърта генерация. Бето прилича на докста. Кобредовано прилича на докста. Чичо на обяд. След като съм обяд. Баща ти и вуйчо ти след трета ракия на сбора на селото. Гангста шит. Това дерзе ли е? Брато, това го е щипнал на четвърта, заклевам се. H2, Street Legal, не е R, а само Street Legal, също доста малко бройки, много впечатляващ мотор. О, но! Подозирах вече какво ще стане. Това как пили и какви камъчета хвърля, може да стане много щета, заеби базика. Обаче то съм много доволен. То съм много весел, брат, че му е напълнил устата с камъни. О, не мога го изчисти една седмица. Реденицата, добре ли? Лънч контрол ще прави. Пренадъхал се от тука, виждам. От лаката даваше газ обаче. Брато, това не знам с какво е подпомогнато, ама по принцип да дигнеш така мотор си тежи. Ролинг бърнаут. Ще гръмне ли гумата? Или ще си избие зъбите? Гумата ко стана, брат? Па! Не може. Малкия раздава газ. Защо няма много по-малки детски каски? Ми трябва да... Да, бе, брат, верно. Ги какво става, брат? Телесието му е колкото... Това мисля, че е много лоша идея. Първо много лоша идея. Второ, това са пръстците на римлянин от първите редици. Тя където правят щит костенурка, сеща се. Fucking shit. Той пичагата е с по-малки ръце. Това се нарича почерпване. А тук се наглася центровката, между другото. А това е смукач. Ето го, да. Първите BMW-та R32 от 1923 са по същия начин. Па! Па! То колко пари ли е според тебе? Ако беше в България. То ако беше в нашите обяви, нямаше да ни е в таргет групата до 4000 лева.
То с Покахонтас ли е, брат? Какъв е то индиански автобус? Това дизелов мотор ли е? 1.9 TDI. Изпращайте клипчета, тиктоци, шортове, каквото се сетите, които ние ще разглеждаме и ще коментираме. За още видеа разцъквайте някъде около мен.